Тази вечер в емисията Вести ще видите. Общински съвет Бобов дол категорично против отделянето на Голямо село и преминаването му към община Дупница. Изтичане на газ в апартамент застраши живота на десетки семейства. На 160 нарушения за скорост в Кюстендилска област след акцията 24 часа контрол на скоростта. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Общински съвет Бобово дол не одобри искането за провеждането на референдум за отделянето на Голямо село от Миньорската община и преминаването му към община Дупница. Против идеята на инициативния комитет се обявиха всички политически сили в Бобово дол, както и общинските съветници. На извънредна сесия местния парламент в Бобово дол не одобри отправеното искане на инициативен комитет за отделянето на Голямо село от Миньорската община и преминаването към община Дупница. Против гласуваха всички съветници, като срещу отделянето на Голямо село се обявиха всички политически сили. Кметът адвокат Елза Величкова призова съветниците да гласуват разумно, а именно срещу разбиването на община Бобов дол. Не може 190 човека да решават съдбата на 9000 човека от общината. За това, защото и мене, и вас са ви избрали хората от общината, а не само хората от Голямо село. Така че мисля, там трябва да се работи. Правилно беше изказването на хората от политическите партии, че ние трябва да работим с хората на населението. И до тук, ако са подвеждани от инициативен комитет или независимо от кой, хората трябва да разберат, че няма да бъдат по-добре в община Дупница. Защото община Дупница ще бъде нечия земя към Дупница, но хората ще бъдат ничи в продължение на много време. Поне 6 месеца най-малко. Вие чухте и за административни услуги, и за заявления, и за подмяна на документи, и за разрешителни, и за сделки, за каквото щете. Мисли ли некои за хората, че тия хора казах преди малко, ще бъдат ничи. Те няма да могат ежедневни искания няма да могат да им се изпълняват. Така че радвам се, че всички общински съветници, предполагам, че ще го покажете и на гласуването, ще бъдете против разграбването и разпарчетосването на общината. Това си решение. Вие гласувате и за доброто на цялата община. Тъй като тук ясно е, каза се, че ТЕЦ е едно от основните предприятия на територията на община Бобов дол и оттам са приходите. Така че от тези приходи се издържа цялата община, а не само Голямо село. Така че мисля и ви приканвам да изпълните обещанието си и да гласувате разумно. На извънредната сесия присъстваха началниците на дирекции и отдели в общинска администрация, които разясниха, че едно евентуално отделяне на Голямо село ще бъде само в ущърб на жителите от населеното място. Временно няма да може да се издават разрешителни за строежи и ще възникнат проблеми с водопроводната мрежа, транспортните схеми, сметопочистването, административните услуги, ще се наложи да бъдат подменяни талони на моторни превозни средства, подмяна на лични документи и шофьорски книжки. На заседанието стана ясно, че между 300 и 500 лева ще струва на семейство преминаването на Голямо село към община Дупница. На извънредната сесия нямаше представител на инициативния комитет. Председателят на местния парламент Красимир Чеврагански упрекна кмета на Голямо село Васил Васев, че стои зад организираната подписка, в която са се разписали около 190 жители на Голямо село. Кметът Васил Васев категорично отрече отправения към него упрек, заради което се стигна до словесен спор между двамата. Ми то не беше верно, че ти не попрекваш подписката на инициативния комитет, че може да казваш и по основата. Може би така ти го разбираш. Точно това е самата истина. Така че, колкото и да се опитва, само това да кажа, колкото и да се опитва кмета на община Бобов дол и нейния екип да обявява факти и обстоятелства, които са действителни, нали, след като за нея има некоректни хора и непочтени, които размиват в публично пространство нейните думи, какъв е смисъл?
Хората трябва просто да проявят съвест, наистина да видят това, което се е случило и да осъзнаят това, което може да се случи в положителна и в негативна посока с правата. Ние какво правим? Ние сега говорим, ти отиваш и говориш други неща. Това не е вярно. Точно така и заставам за думите. Това не е вярно. Ти винаги си бил контра това на работата на общинска администрация Бобов дол. Защо не съм за контра? Защо не съм бил контра? Вие решихте така да продължавате. Кои сме тия ние? Вие, Слово, когато дойдехте на власт втория мандат, какво почнахте за Големо село? За колко време, тези години в Големо село, кажете какво направихте? От начало тръгнахте, защо Големо село почна даде жалба за данъците в Бобов дол. Аз обясних, че не може да коментираме само нашия мандат, не е управлението на бившия кмет. Целта на община Дупница е да прибира средно около 190 000 лева годишно от данъци от ТЕЦ Бобов дол, който се намира в землището на Големо село, коментира Валерий Радлев. От ръководството на община Бобов дол изразиха съмнения в достоверността на подписката, затова ще бъде и сигнализирана прокуратурата в Дупница да бъде извършена проверка. Решението за провеждането на референдум в Големо село ще трябва да бъде взето от областният управител. Към останалите теми в емисията, изтичане на газ в апартамент застраши живота на десетки семейства в жилищна кооперация в Дупница. След намесата на служителите на пожарната служба, рискът от взрив беше предотвратен. Изтичане на газ от жилище в блок 60 в жилищен комплекс Бистрица в Дупница изправи на крак служителите на пожарната служба в града. След постъпилия сигнал екип огнеборци своевременно отцепи входа около жилищната кооперация. Временно влизането в блока беше преустановено, като в района беше забранено и тютюнопушенето, за да се избегне опасността от евентуална експлозия. Миризмата на газ идва от апартамент на първия етаж. Собственикът отишъл на работа в столицата, като оставил банята бутилката, която вероятно била неисправна и от нея изтичало пропан-бутан. Жители от блока заявиха, че миризмата на газ се усещала на осмия етаж. Миризмата се усети в стълбището. Първо в апартамента, банята, коридорите, вече в лето по-силно, в асансьора още повече. След пазаруване си прибирам, вече още по-наситена миризма, по-силна миризма. И тогава вече започнах да звъна и по вратите. Имаме сами жени, които може неподвижни. И така, звъня. Сега тук е отцепен район, не дава да се пуши. Да. Не дава да се влиза. Това са някакви мерки, които те си имат инструктаж и знаят как трябва да се действа и трябва да ги спазваме. Това е супер безотговорно, което е направил съседа. Не е малко дете, да оставиш ти в баня, без прозорец, без аспирация, да ти стича възгъста, това не мога да си го обясня. Собственика на жилището пристигна от столицата, за да отвори апартамента, като проветряването на жилището стана по указание на служителите на пожарната служба. За безотговорното отношение и работа с газови уреди и за застрашаването на живота на десетки семейства му е съставен акт за установено административно нарушение, като глобата, която го застрашава, е от 100 до 300 лева. Омбудсманът Майя Манолова и президента на КНСБ Пламен Димитров внесоха в Народното събрание пакет от законодателни промени, насочени срещу така нареченото модерно робство, неплащане на заплати, осигуровки, извареден труд и неизпълняване на социални ангажименти. Както знаете, в последните няколко месеца проблема с неизплатените заплати имаше и в Дупница, и в Бобов дол. Работниците и служителите потърсиха именно омбудсмана, за да се разреши проблема. Предлаганите промени засягат 7 закона, като всички предложения са на база конкретни случаи, възникнали в практиката. Майя Манолова е категорична, че на първо място трябва да се забрани продажбата на фирми на клошари, както и продажбата на предприятия и дружествени дялове, без работодателите да са изплатили всичко дължимо на своите служители. Пакетът от мерки предвижда още да се даде възможност на работниците да започнат производство по несъстоятелност, когато работодателят им е в неплатежоспособност и сам не е направил това, като условието е да има 2 неплатени работни заплати. И още настоява се за преместване на вземанията на работниците на първо място сред привилегированите кредитори, за да могат те първи да бъдат удовлетворени при осребряването на имуществото на техния работодател. Друго предложение е да се забрани на фирми, които не са си изплатили заплатите и осигуровките, да участват в обществените
обществени поръчки като изпълнители и подизпълнители. Майя Манова предлага още разширяване на контролните правомощия на инспекцията по труда, която да може да извършва проверки в фирми и след като са прекратени трудовите правоотношения с работниците. Омбудсманът обяви, че предстои да бъде внесена в Конституционния съд жалба срещу член 245 от Кодекса на труда, който задължава работодателите при финансови затруднения да разплащат на своите работници до 60% от дължимите възнаграждения. Както знаете, в последните няколко месеца проблема с неизплатените заплати имаше в Дупница и Бобов дол. Работниците и служителите потърсиха именно омбудсмана, за да се разреши проблема. Над 160 нарушения за скорост по пътищата в Кюстендилска област установиха пътните полицаи. Това показват резултатите от акцията 24 часа контрол на скоростта. Контролът на скоростта ще продължи до края на седмицата. За едно денонощие пътните полицаи в Кюстендилска област установиха 163 нарушения, свързани с превишаването на максималната скорост на движение. 156 от тях са заснети с мобилни камери, а 7 от установените нарушения са констатирани с стационарни камери на службите на КАТ Пътна полиция. Над 50 са констатираните нарушения за превишена скорост в Дупница и региона. Най-често превишението на скоростта е в диапазона от 21 до 30 км в час. Това показват резултатите от акцията 24 часа контрол на скоростта. На водачите, превишили скоростта на движение, предстои да бъдат издадени електронни фишове. Голяма част от нарушенията са установени извън населените места. 20 лева е глобата за превишение на скоростта извън населените места с 10 км в час и 50 лева за 20 км. 100 лева и отнемане на две контролни точки е санкцията за превишаването на скоростта от 21 до 30 км в час, 300 лева и 6 точки наказанието за превишение на скоростта от 31 до 40 км в час и 400 лева и 12 точки за превишаването на скоростта от 41 до 50 км. За над 50 км в извън населените места санкцията е 600 лева, като за всеки 5 км глобата се увеличава с 50 лева, а на водача се отнемат и 16 точки от контролния талон към свидетелството за право на управление. Контролът за спазването на максималната скорост за движение ще продължи до 23 април, като операцията е организирана от Европейската мрежа на службите на пътна полиция ТИСПОЛ. Към новините от полицията. Краден автомобил установиха пътни полицаи в Дупница. Превозното средство е открито при опит да бъде регистрирано в пункта на КАТ в Дупница. По случай образувана преписка в полицейското управление. Обявен за издирване лек автомобил Мерседес е установен в пункта на КАТ в Дупница. Превозното средство е внос от Испания, откъдето е било обявено за издирване. Колата е била представена в пункта на КАТ за регистрация. Издирване е чрез Шенгенската информационна система и при опита да бъдат поставени български регистрационни табели, станало ясно, че е била обект на криминално деяние. Мерседесът е иззет с протокол за доброволно предаване и ще остане на съхранение в полицията до приключването на разследването. За случая ще бъдат уведомени и полицейските служби в Испания, откъдето колата е обявена за издирване. Работата по изясняването на обстоятелствата по случая продължават служителите на полицията в Дупница. От началото на годината това е първия издирван автомобил, представен за регистрация в пункта на КАТ в Дупница. Припомням, че през миналата година близо 5 моторни превозни средства бяха задържани при опит да бъдат регистрирани, като голяма част от тях бяха внос от Италия. Към новините от съдебните институции, рецидивист на пътя получи присъда от 2 години затвор, а решението е на съда в Дупница. Наложеното ефективно наказание може да се обжалва пред по-горна инстанция. Шофьор на лек автомобил е осъден на 2 години затвор за шофиране без свидетелство за право на управление на моторно превозно средство. Наложеното ефективно наказание е за поредното нарушаване на закона за движение по пътищата. На 15 март миналата година пътните полицаи го установили да управлява лек автомобил Citroen от село Блажиево в посока село Грамаде. При направената справка се оказало, че водача на колата вече е бил с отнета книжка, като нарушението на закона е констатирано в рамките на едногодишния срок, след като веднъж е наказан по административен ред. Съгласно решението на съда в Дупница, наложената 2-годишна присъда лишаване от свобода, подсъдимия следва да изтърпи при първоначален общ режим. Наложената присъда може да се обжалва в 15-дневен срок пред Кюстендилски окръжен съд. Към сигнал на наши зрители, група граждани са се отзовали на призива за пролетно почистване. 10 дни обаче няма кое да почисти отпадъците, които гражданите са събрали.
От медиите Пети Кюрчийски разбира за пролетното почистване, което община Дупница инициира и приканва гражданите да се включат. Живеещи на улица Брич и Бор в Дупница организират почистване на улицата и тротуарите, като събраните отпадъци, изметената луга и пръст събират в чували и оставят до кофата за смет. 10 дни обаче тези чували не са почистени, въпреки че поне 3 пъти сметосъбиращата фирма е минавала там, разказва Кюрчийски в пост в социалната мрежа. Днес камионът също подминал отпадъците. Едва след скандал от сметосъбиращата фирма все пак почистили отпадъците. Към новините за поезия в емисията, в седмицата на детската книга Ира Димитрова представи първата си книга с детска поезия, озаглавена «Какво се случи». Изданието събира около 30 детски стихотворения, като всяко едно от тях разказва по забавен начин различни истории. Събитието събра десетки гости, почитатели на книгите. Представянето на детската книжка в библиотеката при Народно читалище Зора в Дупница се превърна в истински празник. Празник, изпълнен с весели стихчета, много танци и добро настроение. Какво се случи, събира около 30 детски стихотворения, като всяко едно от тях разказва по оригинален и забавен начин различни случки и истории, написани със звучни рими и носещи поука. Авторката Ира Димитрова сподели с присъстващите, че ще продължи и занапред с писането на детска поезия. Сега съм писала само за деца и такива са и намеренията ми за напред. Децата са бъдещето на света. Те ни радват. Героите от книжката оживяха с прочит на произведенията от актрисата Василка Сумева. Ловки акробата скачаха до небесата. Рои звезди се разпиляха, щом жонглери заиграха. Чичко фалена на метка внесе лъвчета в клетка, конче в галоп затича, куче стихчета засрича. Топка завъртя тюлен, клон смя се с нос червен. Ех, че весела забава е в цирка до забрава. Най-интересно бе представянето на книжката за децата, първокласниците от средно училище Свети Паиси Хилендарски, които бяха на гости в библиотеката и истински се забавляваха, слушайки веселите стихчета и отговаряйки на гатанки. Празника бе допълнен и с прекрасни танци на младите таланти от танцова школа Терпсихора с ръководител Владко Евтимов и клуб по спортни танци Фантастик Данса с ръководител Димитър Георгиев. Стихосбирката «Какво се случи» дава шанс на малките читатели да развихрят въображението си и с рисунки. Затова книжката няма илюстрации, но пък има празен лист след стиховете, на който децата сами могат да нарисуват прочетеното. Стихосбирката достигна до децата с подкрепата и помощта на редактора Марияна Александрова и художествения редактор Елена Кацарска. Рисунките на корицата са дело на талантливата млада художничка Мария Евлогиева от школата по изобразително изкуство при Народно читалище Зора с ръководител Лора Делибалтова. В края на събитието организаторите бяха подготвили и специален подарък за всички присъстващи – малка картичка и семена, които да засадят и отгледат. Към новините за образование. Общинско ученическо състезание, посветено на 141 години от Априлското въстание, се проведе в Дупница. В образователната надпревара участие взеха отбори от 5 училища от общината. С ученическо състезание по история, посветено на 141 години от Априлското въстание, бе отбелязана годишнината в Дупница. Образователната надпревара бе под мотото «Знаем и помним нашите герои» и бе организирана съвместно Историческия музей, Община Дупница и Народно читалище генерал Георги Тодоров. В състезанието участие взеха 5 отбора. От основните училища Евлоги Георгиев, Климент Охридски, Христо Боте в село Крайници, Свети Свети Кирил и Методи в село Яхиново и средно училище Свети Паиси Хилендарски.
Учениците трябваше да преминат три кръга, за да бъде излъчен отбора победител. В първия кръг на състезанието отборите мериха сили, като разказваха факти за априлското въстание и руско-турската освободителна война и техния отзвук в международен мащаб. Във втория кръг всеки един отбор представи предварително изготвени табла и презентации по тема, свързана с априлското въстание. В последния и финален кръг учениците трябваше да подредят пъзел с исторически мотиви. След оспорвана надпревара, тричленното жури класира отбора на основно училище Елой Юргиев на първото място. Победителите споделиха, че са доволни от представянето си, но и че са положили усилия, за да се подготвят добре за състезанието. По време на събитието бяха наградени и най-добрите детски рисунки, участващи в тематична изложба, подредена в фоайето на община Дупница. Талантливите възпитаници от вокалната школа Попонай към средно училище Свети Паисий Хилендарски пък се включиха с изпълнения. Информация в аванс. Традиционната годишна изложба на арт-ателие Дон Кези ще бъде открита на 21 април от 17 часа и 30 минути в изложбена зала Джамията в Дупница. В нея като гости на децата от ателието и като едно добро приятелство и обмен на творчество ще вземат участие с рисунки и децата от Епсилон Арт Студио, град Лутраки, Гърция, студенти от специалност съвременна хореография с ръководител професор Анелия Янева представят три постановки, които включват различни стилове танци. И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. В петък ще преобладава облачно време и ще превалява дъжд в планинските райони и високите полета сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса, а максималните между 7 и 12. В събота и неделя ще преобладава слънчево време. Минималните температури ще бъдат между 2 и 5 градуса, а максималните между 11 и 17. В неделя следобед ще се развива купеста облачност и на места ще превали краткотраен дъжд. В понеделник ще има времени увеличения на облачността, но ще бъде почти без валежи. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Новините може да следите и на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурината екип, приятни и спокойна вечер!